Преди около 20 години Герандас Нектариус започва да бие тревога, че антихристовото време вече идва. Написал е книга за характеристиките на това време, какво да очакваме, а преди 8 години записа видео кога ще дойде антихристът. Поте θα εμφανιστεί ο антихристос на гръцки език. В това видео Герандас ще разгледа двата катехона. Катехон има се предвид сдържащият фактор пред антихриста. Катехо, гръцкият глагол катехо, означава сдържам или буквално държа отдолу. Като е отдолу, ехо значи имам или държа потискам нещо. Дълго време за катехон се смята Русия, но в последните дни на човечеството катехон ще бъде Измаил. Измаил, той е родоначалник на арабите или родоначалник на мюсулманството. Токатехон има се предвид среден род Токатехон, сдържащия фактор. Това са двете джамии в комплекса Ал-Акса в Иерусалим, които в последните дни ще бъдат съборени и антихристът ще построи там на това място третия храм на Соломон. Значи, в това видео Герандас Нектариус ще ни разкаже за двата катехона. Катехон ке Токатехон. Мюсулманите и джамията Ал-Акса. Δείχνει όμως τα πράγματα ότι θα αποδείξει ο χρόνος αν είναι λάθος. Ο κατέχον είναι ο Ισμαήλ, το Ισλάμ δηλαδή. Ο Катехон είναι ο Ισμαήλ, το Ισλάμ δηλαδή. Катехонът е Исмаил, значит ислямът. Και το κατέχον είναι το τζαμί που Και το катехон είναι το τζαμί που πρέπει πρέπει να φύγει. να φύγει. И катехон е джамията, която трябва да изчезне. Και μόλις φύγει ο κατέχον και το κατέχον, τότε θα εμφανιστεί ο Αντίχριστος. Και μόλις фиги о катехон και το катехон, и когато изчезнат единия и другия катехон, τότε θα εμφανιστεί ο Антихристос. Тогда ще се появи антихристът. Всички тези събития, които виждаме да се случват с арабските страни и с мюсулманските страни около Израил, са свързани с това пророчество. Всички мюсулмански държави, които имат възможност да попречат на строителството на третия храм, изпитаха редица проблеми. Или имаха граждански войни, или имаха цветни